Знаете ли, че хормоналните промени по време на менопауза и андропауза водят до дефицити и проблеми, които не можем да компенсираме само с хранене? След определена възраст, хормоналният баланс се променя драстично. Нивата на естроген и тестостерон спадат. Това води до загуба на костна плътност, дискомфорт в ставите, отслабване на мускулите и видими промени в кожата, бръчки и натрупване на мазнини. Това е не просто част от остаряването, а сигнал, че тялото ви се нуждае от целенасочена подкрепа. Proenzi Duo Колаген 11000 е формула, разработена точно за тези нужди. Хидролизиран колаген тип 1 за подхранване на тъканите и интактен колаген тип 2 за защита на ставния хрущял. Добавените в състава колагенови бустери, витамин D, C, B6, селен и манган засилват ефекта, като стимулират образуването на колаген и осигуряват допълнителна подкрепа за стави, кости и мускули. И най-хубавото, вкусът на Касис е прекрасен, в течно и удобна шот форма и без добавена захар. Само след 30 дни ще забележите разликата в движенията си, в енергията си и в огледалото.